Има леконож. Има една яка написи. Какво правиш? Включи ли са? Какво правиш? Включи ли са? Да. Значи, въпросът е. Видео отгоре. Така. И аз Пази ме! Какво обичате да правите, като се съберете всички? Здравей! Ама не ми се мисли в момента. Какво обичаме да правим? Да пушим. Обичаме да пушим, да пием, да правим всички Да пушим, да пием и... Да се бутаме. И да се целуваме. Да се хапим. Обичаме да палим запалки. Да. Това мъжка ръка. Вижте сега. Места. Я пипни тук ти. Искаме да благодарим на въпроса. Кой иска да ме целуни? Целуния. Криса. Махай се. Искаме да благодарим на въпроса. Целуния. Махай Е, се. това е целувка ли? Какво правите за Бога? Ужасно съм убедена. Готово. Аааа!